Или те ограби? Ограби ме ускаш. Как стана, не знам. Хареса ли тук сега? Екстрата организация. Много картички има. Ние ще дойде още един от Nokia, който беше вчера. Това схванаджията. Нека идва. Повече няма да има никакви. Ама това ако бяха прегасили бъбчите на нас, харесва ще беше да организацията перфектно. Ама ли са на това от Nokia, ми се малко кялчета. Газета. Малко ще е без за чорба. Удари ли, бе? Да, то така съм държал това. Само не видях къде удари. Не знам, не виждам на... Тук минава на цялата газ и от тук като падне, почва да спира. То няма време да спира, бе. Бах ти забавя. Ето тук свърча и пара. Ето тук има... Сега ще видиш за какво става въпрос. Куда? Стой, стой. Борка, аре бе! Заболява главата човек от напрежение. Лут ли си, бе? Не сега как ще доре. Само гледай как ще доре пак. Снимай. Снимай. Снимаш ли? Да. Гледай. Гледайте. Дани се, гледай, се. С какво да снимам, бе? Аз нямам нищо. Ти Не дай мога толкова да прави. правя. Ти лут ли си, бе? Аз снимам, брат, снимай. Аз няма снимам, аз ще гледам човек. Снимка, бе. Ще изложим там да нямаме снимка. Борка, това не прави, бе. Ще вземем оттам. Пич, не мога да ги хванеш. Просто си... Нинджа, бе. Ти лут ли си, бе, нинджа? Бах ти. Аз затова взех видеокамера. Аз снимам тук настръхнал. Козаната стръхнал. Става въпрос, бе. Айде, идва следващия. Кой, бе? Аз го фана. Латвала е издрут. Обаче сега от тия не фърчеше толкова много камъни. Много добре. Те няма време да се вдигнат тези камънаци. Толкова бързо ви дадат. Чакай, да. В момента на завоя долу. Държи сега, ето като го фана, скока сега гледа. Ти, че ма снимай още оттам, като се появи снимай. Да, бе. Иначе той ще е тук, ти не мога. Przytrzymaj w połowie silnikawkę. Не, човека отсреща ги снима с фотоапарата и отчита времето. Фотоапарата отчита времето, за което са мина. От тук, което са мина. Това снимам как си говори. На руски, то е руснак.
От Карелия. Видя ли отдолу как влезе? Видя ли отдолу как влезе, човек? Просто гледа в завоя как влиза. Там идват всички на цялата... Аз като ги видя там как влизат и ме фащи шубето тук. Сега ще го снимам това. Яри мати! Да, фокусиран и чакаш да Аре! Това съм доста некадърен фотограф. Стойка са краки, ли? Стойка са краки, ли? Не, то средното беше направо. Ево, арт. Значи гледайте 70 номер. 70 номер е... Кой? Това ще почна. Бърз, по-много бърз. Браво. Ти видя ли това сменяше? Ето като преди скок. Върна. Чули как се върна? Преди Това скок. е. Ще хванеш разликата между хората. Актьори. Виж, идват. Виж. И то идва Тук пред идват нас и няколко вляво, обаче. да. Няколко идват. Вляво